днес ще играем на Clash Royale и сега ще гледаме битката между Йоко и Гошо. Разбира се, съм за Гошо. Не, за Йоко! Опа, извинявай, Йоко, щях да съм за тебе. Ще нападна вместо него. Давай, Йоко, имаш шанс! Разбира се, че гледам. Аз знам, че Гошо ще победи, ама все пак малко кураж. Гошо, тъпче. Не се прави така. Добре, аз съм за нея. О, не, чакай! Да, аз съм за теб. Той те разби. Буквално те разби. Това е смешно, просто. И аз го имам! Искам да съм 8 ниво, искам... От четвъртата, не от петата арена. Не, от четвъртата се взема. Така ли? Добре, от четвъртата. Да, ето. Тук виждаш ли го? Окей. Основно да му раздъства да се отваря. А ние имаме неща от петата и от четвъртата. Айде, битка! Ето, заповядай! Ей! Ах, ти Гошо! Добре. Та-да! Атака! Аз съм гледам и си бил с истински хора. Наистина. От 7 ниво. Това е прекалено лесно. Мухаха! Защо не се защитаваш? Трябва да се защитаваш. А сега, хора, истинска битка. А те се бият на 2-2 на... Само да спра звука, че не се чувам. Истинска битка! Пето ниво! Аз съм също седми. О, не, китаец! Китаец! Ей, не ме копирай! Аз се бърх на колата. Той дори не ми я допаря до колите. Ха-ха-ха! Да допаря. Сега. Спри да ме повтаряш, бей! Хей, този има малките такива. И аз ги имам. Ма и аз ги имам. Чакай, да не се бия срещу теб. Не, за бога. Аз съм на 5. Аз използвам къстичката им. Не, пък не оцеляват. Бум! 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 Малко разси. Не. Ние не можем. Ние сега се бъдем също истински хора. Жалко, че ние сме на петата. О, я. Уах, стига де! И той ми взе мястото за грабване.
побеждавам. Победих! Не спрате битката, виж атаката. Аз не съм на първо. Да, още съм на първо. Опа. Опа. Айде! Победих! Ма и аз също. Ухо-хо-хо! Така, хора. В Clash Royale най-важното е защитата. Право си казвам, той не си използвал всички карти, които има. Дай да видим. Еми да, тази атака си е гъти атаката. Йоко, искаш ли тренировка? Гошо, аз ще си сменя картите нарочно, за да мога да се бия срещу нея по честният начин. Ето ги, това е Спринг маната. Сори, Спринг. Ще се бия срещу теб с карти от твоята арена. Йоко, това са много слаби карти, моля те. Ето, даже ще сме на 5 на първата арена. Ето. Ето така е по-добре. Хихи. Не се взех Fireball. Спокойно, всичко е наред. So good. Окей. Само се защитава и това е важно. Така ще си нападам. Ей! Най-често ти са седмо ниво и картите са ти на по-голямо ниво. Да, обаче двата меча са готино сложени тук при надписа точно. Сега да се махнат надписите и вижте. Ето двата меча. Так му и аз чак да го пускам. Еба трябва да се защитя. Тази карта е адски слаби! Сега да съм го унищожила на пух и на прах. Така. Една карта не се използва. Коя е картата? Големия, нали? Да. Използвай го. Сега. Ей сега, чакай да се зареди елексирът. Пусни на 3. На 5 вече. Готово. Так му го пуснах. Чакай, имаме ни сади карти. Чак сега. Защитавай се! Скрипване. Йоко, аз ще направим карти хубави. Fireball. Ма ти нямаш дача Fireball. Знам. Защитавай се! Йоко, ако се защитаваш, аз така съм побеждавал един на 7-та арена, когато аз бях на 3-та арена. 2 пъти поред. Без да ми се дава, честно казвам, наистина. Аз, Йоко, дача не пипаш се бия срещу Йоко. Как? Еми направих се картите слаби. Йоко?
Хей! Ла-ла-ла. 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 Нещо ще бъде. Абе, къде отиваш, бе? Ей! Не са ти гати, това гощото е гати слабите карти. Това барбароните се печелят на третата арена. Какво? Това е. Да е честно! Ти си... Да е честно! Ама ти използваш карти, които не... Нечестен си. Тя щеше да загуби със сигурност. Това пък въобще не се печели на първата арена, моля ти се. Гошо, ти си е гати нечестният човек. Бе, намери време да искаш ли? I say just a second. Не знам, ти си победиш. Това е най-гадната атака, Не е вярно. която не се побеждава от нищо. Добре, от стреличките. Ай, ти имаш по-рано, ама ти имаш по-рано от тази игра. Ти пък си по-силен от мен. Не съм! Аз съм Си! на първо, просто съм на първо. Късмет, много късмет. Аз съм се бил срещу шестата арена. Това си беше гадно. И ти, ако ти не беше играл до сега, съм победила да съм бял на шестата. Ха-ха-ха-ха. Щеше да си на шестата, ама не си. Не, трябва да си с 1700 и нещо. Воу. Да. Мерси. Малко кураж в трудната ситуация. Слабата атака. Както ти ми каза, най-важното е да се защитаваш. Знам, че най-важното е да се защитаваш. Тогава сега го направи. Правя го! Просто съм със слаби карти, то си е гати нечестното. Не, че той не е. Of student time. Мисля, че вече Йоко е минало нивото. Буе! О, мразя те! Е, гати капалто. Атакувай, да, бързо атакувай. Атакувам с каквото мога. Не си мисли, че си победил. Не. Аз съм с най-слабите карти! Не си се бил с най-слабите карти, за Бога! Ти се би с едни от най-силните за първата арена. Ти използваш карти от третата арена. Измамник! И тези са ми картите. Чакай. Още една слаба карта, която е от първата. Нямам всички карти от първата арена. А, не имам. И повече имам. Чао! Хора, включете се в нашия клан БГГ с 2017 купи. А я тихо ти. Така, с това е написат. Само българи за Елдер 200. О, пак ще да кажа 2000. За Кода или 500. Приятна игра!